От цялата ми лодка има едно умно нещо и то е под водата. Едно нещо са закъл главата. Ма добре водиш хорото иначе. Вашите глави са пусти. Пусти празни. Ти от как стана ловджия, много смел стана, ама. Вечера мога да ти покажа с заря. Не може. Да знаеш, че зайците дали то хапи някой заек. Ще ме изплатиш, още как не идиш и да долу да ме изгърбя. Кого? Всички. Защо? Аз си легнах преди тебе. Тази работа не ме интересува, ти ще да закачиш. Виж ми яшката, преди тебе си легнах. А той като почне да стреля да ме пита кой кога си е легнал. Аз ще ме броя по часове. Значи, ще кажеш, че има една граница, виж сега. Показва синето И край и докато му бера влакното, а пък наистина не смея да стегна. Руба! Имаше на клетки. До вечера ще говори, без баба го съм. Почвайте да правите така. Добре. Седам ли? Някой обади ли са? Не. Майка ти е няма прави котки. Кота влиза под лодката. Ръчката с кеф е максимално, брат. Пача имаш ли Ти кило долу връчи, сина? убира всичко. Сина имаш ли? Ти как ни върти? Виж как ни върти? Погледни как ни върти в момента. По никакъв начин, защото там ще видиш един кадрав полец на върха. Абсолютно завърте лодката. Аз се виждам, въпросът е дали го дава да минава под кила. Ако трябва палети, 3 часа и 20 минути борба. Той не е горе. Няма проблем, не са притеснени. Тръгне надолу го отпуска. Естествено бе, човек. Его, той си тръгва постоянно. Опи! Вие какъв риболов практикувате? Извинете, познат сте ми от някъде, ама... 3 часа и 15 минути, Румба. Да? Платика, бе, платика. 3 часа и 15 минути. Погледни пръчката. На плувка е, виж. Погледни пръчката, каква е. Пишете, за 3 място се плаща. Изобщо няма изглед да се умори, бе. Бах ти рибата, врач. Рука, пръчка, може да я качиш на горе.